Той вика, ти не слушай гласа. Осъзнай се, момиче, не си газа. заведоха на кафенце, тя си поръча хапки. Не мога са жените с обратни за хапки. Ще се обаря на хилата, горката. Къде са и краката? Вземи и полата, да си покривам зимата колата. Скри тавата, глава е момата. Яде бананите с кората. Захапа ми ръката, шиван динозавър. Много си ушата, Изкара ми душата, къде ти е косата? защо между краката? Започва да се заплича. Големо ти прилича на Шарпей. Шарен хайфер, Усетки сланина, ще и викна такси или това са глина. Ти си женски раке, ядеш по 300 пъти на ден. закуската плато. Не бе ме, запуска блекен. Запуска блекен. Не бе ме. Горе ти е по-голям от задника. Няколко кила, то не може да завършиш обувките сама. Няколко кила, А голямата гърда ви се до другата. няколко кила. И ако хората те питат дали си бремена и в автобуса ти отварят аварийната врата. Килата, брате,